Знам, че наближава или всъщност вече е тук сезона на абитуриентите, на баловете, еуфорията сред децата, младежи и девойки всъщност е голяма. Но сега тази еуфория си мисля, че може да се изразява по различни начини, а не по начин, по който ще ви покажа и който мисля, че не е правилен. И тези, които си мислят, че са много готини. Ето, типичен пример на човек, който не знае къде се намира. С балона, извън колата, после защо се случват трагедии, нещастия. Отвори за малко. Защо си извън колата? Айде, Бербо! Защо си извън колата? Защо си извън колата? Да не съм те видял! Това няма да ви направи готини. Казах ви го и преди, ще ви направи загубеняци. Готини и победители ще сте, ако имате план за живота след абитуриентския бал.